أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишните си проповеди, преди годишното събрание в Германия, споменавах събития от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Днес ще продължа също да споменавам събитията от неговия живот. Ще продължа да разказвам за клеветата, която е била срещу Хазрат Айша рази анха. Сахih Бухари, очертаващ този инцидент, това е най-подробният и добре съставен от всички представен разкази. Фактите, които са установени от разказите, са предадени на части от други разказвачи. Те са събрани в този единствен разказ. В допълнение към това, за ежедневния и домашен живот на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, произлиза от такова просветляващо прозрение, че никой историк не може да го пренебрегне. След това, по отношение на автентичността, този разказ е толкова изключително висок като статут, че не оставя място за несигурност и съмнение. Сега човек трябва да обмисли мащаба на този заговор. Измислен от лицемерите. Мотивът не беше само да се атакува честта на една целомъдрена, изключително праведна, благочестива дама. По-скоро по голямата цел бе директно да се унищожи честта на основателя на Ислама. И опасното нещо, което искаха да се случи, е да има раздор между исламското общество. Но тази пропаганда беше разпространена от лицемерите по такъв начин, че простите, но несигурни, т.е. лицемери, които бяха мюсюлмани, бяха уловени в тази примамка на измама. Специално са записани и имената на Хасан бин Сабит разияллаху анху,
и Хамна бинт Джахаш, сестрата на Зейнеб бин Джахаш и Миста бин Усаса. Въпреки това, свидетелство за нейния висок характер е това, че Хазрат Айша разилянха им прости на всички и не таеше злоба към тях в сърцето си. Като такова се споменава, че след това събитие, когато Хасан бин Сабит идваше да посети Хазрат Айша, тя го приемаше любезно и веднъж, когато се представи пред Хазрат Айша, мюсюлманин на име Масрук, който също присъстваше, се очуди и каза: какво давате ли на Хасан разрешение за Хазрат Айша отговорила: нека бъде, че нека да влезе този човек, който е загубил зрението си. И не е ли достатъчно това нещастие? Тогава не мога да забравя, че Хасан ще приеме тези стихове в подкрепа на светия пророк салалаху алейхи ва салям срещу неговите врагове. И следователно Хасан получи разрешение, след което той влезе и седна. Той изрече стих във възхвала на Хазрат Айша разиянха. Тя е чиста и целомъдрена жена, която притежава мъдрост и уважение. Нейната позиция е над и извън съмнението и несигурността. И тя е различна от останалите жени. И нито тя е говорила за останалите, нито ги е клеветила по някакъв лош начин. И в тяхно отсъствие не би го правила това. Когато Хазрат Айша чула тези стихове, тя каза: ми собственото ти състояние ти не доказа, че носиш това качество, и взе участие в повдигането на обвинения срещу мен, въпреки че бях невинна. И нека станем свидетели на тази ученост, на арабската ученост или предразсъдъци, на които провежда, който е провел тези заговори. Едни други грешки в тези неща бяха, например, че преводачът, той пише, че Сафан и Айша разделянха, не са успели да хванат армията по пътя и след това открито са влезли в Медина пред очите на всички. И въпреки че това абсолютно невярно и категорично неоснователно, и хадисите и историята потвърждават, че Сафан и Хазрат Айша успяват да настигнат мюсюлманската армия по пътя за няколко часа. И за щастие обаче, във връзка с самата действителна клевета, приема невинността на Хазрат Айша, господин Муир. Като такъв той пише: необходима е малка забележка по отношение на характера на Айша и предполагаемото послание отгоре, което е дало повод, и няма достатъчни материали, за да се произнесе
по повдигнати обвинения към нея, а и този въпрос е несъществен, тъй като тя е била толкова уважавана жена. От гледна точка на логиката и разказа, това твърдение се оказва очевидно невярно и подправено, защото с изключение на абсолютно случайното събитие, че Хазрат Айша Разиаланха бе изоставена от мюсюлманската армия и след това тя я настигна в компанията на Сафан, но клеветниците нямаха нищо друго в ръцете си, освен да измислят тази пропаганда. С други думи, нямаше и свидетели, нито други доказателства. И разбира се, докато обвинението не бъде доказано, то не може да бъде прието за вярно, особено ако възражението се отнася до такива хора, чието живот е доказателство за чистотата на техните нрави и въпреки това за допълнително удовлетворение на мюсюлманите и за да може да се установи основно правило в връзка с подобни случаи за в бъдеще, бе изпратено божествено откровение и това разкритие потвърди невинността на Хазрат Айша Разиаланха и Сафан Разиаланху и обяви клеветата за напълно невярна. Освен това, той също така представи такъв основен закон на света по отношение на събития от това естество, че честта и достоинството на хората, мирът и хармонията в обществото и защитата на морала на общността бяха силно основани на него. Вторият халиф Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разиаланху, който е изследвал темата и написал защо би било създадено такова обвинение срещу Хазрат Айша, е казал, че няма никой, който да има някаква лична вражда срещу Хазрат Айша, което да ги накара да направят нещо подобно. Единственото правдоподобно заключение е, че хората създали това грешно твърдение са искали да използват Хазрат Айша, за да стигнат до някой друг, т.е. или светия пророк, или Хазрат Абу Бакър. И преди постигането на светия пророк в Медина, Абдулла бин Убай бин Сулул е бил като следващият владетел на Медина. Всъщност неговият трон се подготвяше, когато бе получена вест за идването на светия пророк салалаху алейхи ва салям. И след това в крайна сметка светият пророк, след като мигрирал в Медина и бе приет като владетел на Медина, позицията му, която имаше Абдулла бин Убай, той можел само да копнее за тази позиция относно светия пророк. Това по същество бе и произходът на враждебността на Абдулла бин Убай срещу ислама, но той изглежда прие ислама на повърхността, докато той бе главният на лицемерите. И тези лицемери не можеха да направят нищо, за да намалят статута на светия пророк. Но те също искаха да направят опити да гарантират, че общността на ислама не може да
продължи след светия пророк и смятаха, че ако някой може да стане наследник на светия пророк, ще бъде Хазрат Абу Бакър. Следователно те искат да атакуват честа на Хазрат Абу Бакър, като създадоха напълно невярно и грешно обвинение срещу неговата дъщеря Хазрат Айша. Обещания Меселия Селам е казал, че фактът, че светия пророк салалаху алейхи ва салям не е бил веднага уведомен за реалността на ситуацията, че чрез божествено откровение и фактът, че той дори е попитал Хазрат Айша, че ако тя е виновна за това, което се твърди, тогава тя трябва да признае и показва голямо състояние на затруднение, пред което той също е бил изправен. Накрая Аллах е разкрил стих от Корана, който обяви Хазрат Айша за напълно чиста и правна жена, от каквато и да е грешка по въпроса. Въпреки това е напълно безпочвено някой да твърди, че светият пророк салалаху алейхи ва салям и че липсата на незабавна сигурност за истинското състояние на нещата намалява по някакъв начин неговия авторитет. Светият пророк салалаху алейхи ва салям, нито който и да е друг пророк, някога е твърдял, че познава невидимото. Следователно да се каже такова нещо за светия пророк салалаху алейхи ва салям би било равносилно на неверие и човек, който има истинско знание по отношение на историята, никога не би повдигнал такова напразно твърдение. Светият пророк салалаху алейхи ва салям също е поправил отношенията и между Аус и Хазрадж, чието отношения са станали обтегнати, и записано е, че светият пророк салалаху алейхи ва салям е хванал ръката на Хазрат Саад бин Муад и заедно с някои сподвижници отишъл при Хазрат Саад бин Убада и Хазрат Саад бин Убада е предоставил малко храна, която всички се нахранили в този момент. И след няколко дни светия пророк хванал ръката на Хазрат Саад бин Убада и го отведе до дома на Хазрат Саад бин Муад и заедно с няколко сподвижници там Хазрат Саад бин Муад предостави малко храна, от която всички се нахраниха. Светият пророк салалаху алейхи ва салям направил това, за да премахне всякаква негативност или лошо в съзнанието на някого, възникнала в резултат на голямата клевета.
कुरान करीम में तो इशारतन बयान किया गया है, लेकिन हदीसों में इसकी तफसील आती है। अब्दुल्ला बिन उबई इब्न सलूल की इससे गरज ये थी कि इस तरह हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु उन लोगों की नज़र में भी ज़लील हो जाएंगे और आपके ताल्लुकात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ख़राब हो जाएंगे और इस निज़ाम के कायम होने में रखना पड़ जाएगा जिसका कायम होना उसे यकीनी नज़र आता था और जिसके कायम होने से उसकी उम्मीदें बर्बाद हो जाती थी। क्योंकि मुनाफिक अपनी मौत को हमेशा दूर समझता है और वह दूसरों की मौत के मुतालिक अंदाज़े लगाता रहता है। इसलिए अब्दुल्ला बिन उबई Защото неверниците винаги са мислили, че тяхната смърт е все още не предстои и е в далеко време, но Аллах така променя нещата, че хората правят бъдещи планове, както रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई फतवा पूछने का मौका नहीं मिलता तो मुसलमान अबू बकर से फतवा पूछते हैं। ये देखकर अब्दुल्ला बिन उबई इब्न सलूल को जो आइंदा की Абдула бин Убей е купнел за престола, който е имал светия пророк салалаху алейхи ва салям. और हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की शोहरत और आपकी अज़मत को मुसलमानों की निगाहों से गिराने के लिए उसने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा पर इल्ज़ाम लगा दिया। हज़रत आयशा पर इल्ज़ाम लगने की वजह से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत आयशा से नफरत И और हज़रत आयशा से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफरत का ये नतीजा те निकला। искаха, неверниците искаха, очакваха, че заради тази клевета एजाज़ हासिल है да, да произведат, आइंदा खलीफा да внесат омраза в сърцето на светия пророк към Хазрат Айша वाकई फ़िका и हज़रत अबू बकर के खिलाफत के тогава да има तो सूरह नूर के едно разтърсване на ислама, एक ही едно разклащане, но इस इल्ज़ाम का जिक्र Аллах направи така, че रज़ियल्लाहु अन्हा पर लगाया गया था। изпрати откровение, रज़ियल्लाहु अन्हा стихове पर इल्ज़ाम и गरज ये थी така изясни този проблем तआला अन्हो и изчисти रुसवा किया जाए честа на Хазрат Айша. से उनके जो ताल्लुकात हैं उनमें बिगाड़ पैदा किया जाए और इसके नतीजे में मुसलमानों की निगाह में उनकी इज्जत कम हो जाए और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद वो И мюсюлманите да получат един нисък статут на уважение и да не би Хазрат Абу Бакър също да е и халиф след това, тъй като се очакваше, нали, че като най-близък на светия пророк той да бъде कभी बुरे नहीं халиф. इसलिए अल्लाह ताला ने И बात खिलाफत का जिक्र किया और फरमाया कि खिलाफत затова относно тези всички факти कायम रखने का एक светият пророк салалаху алейхи ва салям ने अपने हाथ में रखा е показал търпение, होना नूर като е получил का ज़ाया होना откровение от Аллах बस वो इस и कायम करेगा показал на обществото, खलीफा बनाएगा че वो वादा करता Хазрат Айша е невинна. में से एक नहीं बल्कि मुतअद्दिद लोगों को खिलाफत पर कायम करके इस नूर के ज़माने को लंबा कर देगा। तुम अगर इल्ज़ाम लगाना चाहते हो तो बेशक लगाओ, ना तुम खिलाफत को मिटा सकते हो ना अबू И това е едно ясно знамение, ये खिलाफत एक че чрез халафът नूर अल्लाह की хиляди хора ще видят светлината, तदबीरों से която Аллах изпраща чрез халафът и помага чрез халафът на обществото. अम्बिया अलैहिस्सलाम की भी यही हालत होती है। जब खुदा Хазрат Месим от е казал, तो वो उससे हट जाते हैं या इख्तियार करते हैं। देखो че фактът, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा че светият пророк салалаху алейхи ва салям रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अव्वल कोई इत्ला न не е бил веднага уведомен कि हज़रत आयशा за тази ситуация आ हज़रत и чрез божествено откровение अगर इर्तिकाब किया है и този факт, че той дори е попитал Хазрат Айша साफ मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि и वसल्लम किस според тези факти अगर ये राज एक वक्त तक आप पर ना खुला се доказва, че светия пророк какво търпение е имал и колко е бил कि अल खबीसातु लिल खबीसीना добър към
Хазрат Айша, वत्तय्यिबात लित्तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित्तय्यिबात। तो आपको इस की हकीकत मालूम हुई, इससे क्या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में कोई फ़र्क आता है? हरगिज़ नहीं। वो शख्स и като светият пророк जो इसके е получил това откровение и казал истината на останалите, पहुँचता है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अंबिया अलैहिस्सलाम ने कभी दावा नहीं किया कि वो आलिमुल गैब हैं। आलिमुल गैब होना खुदा की शान है। както предишните пророци, така и светия пророк не са, इस किस्म के एतराज़ не са твърдяли и никой не е твърдял от пророците някога, че знае, вижда, познава невидимото. Следователно да се каже това, такова нещо за светия пророк би било равносилно на неверие и човек, който има истинско знание по отношение на историята, никога не би повдигнал такова напразно твърдение. И веднъж светият пророк също поправил едни отношения, които между Аус и Хазрадж, чието отношения са станали обтегнати, разгорещени. Записано е, че светия пророк фанал ръката на Хазрат Саад бин Муад и заедно с някои сподвижници отишъл при Хазрат Саад бин Убада. И Хазрат Саад бин Убада предоставил им малко храна, от която всички се нахранили. Тогава след няколко дни светия пророк хванал ръката на Хазрат Саад бин Убада и го отведе до дома на Хазрат Саад бин Муад. И заедно с някои сподвижници там Хазрат Саад бин Муад предоставил малко храна, която всички се нахранили. И така светия пророк салалаху алейхи ва салям направил, за да премахне всякаква негативност, съмнение и проблеми между тях. Това е бил един начин, която е създавала братство един към друг. И според събитията и случките са били трима, които са клеветили Хазрат Айша. Имало и наказани хора, които са говорили много мръсни, нечестиви думи, обвинявайки Хазрат Айша разияллаху анха. Имам Худуби казва, че това обвинение е било от трима души. Хазрат Муслим Мауд казва, че трима души са опожарили тези клевети към Хазрат Айша. И различни разкази относно броя на хората, повдигнали това твърдение. Някои споменават, че 3 или 10, докато други споменават са 15 или дори 40. Според втория халиф, Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разияллаху анху, е имал 3 души, които са били наказани за фалшивото обвинение, повдигнато срещу Хазрат Айша и Хазрат Хасан бин Сабит
Миста и една друга жена са били тези трима. Има и друг случай, в който вторият халиф споменава, че Абдула бин Убай също е бил наказан с ивици във връзка в този инцидент. Тук ще завърша споменаването на това събитие. Искам да подчертая, че миналата седмица се състоя годишното събрание на Джалса Салана Германия. Много хора ми писаха за годишната конвенция относно техните впечатления, която се проведе в Германия, че много външни гости са дошли и са присъствали за първи път, изразиха много положителни чувства и бяха много щастливи, допълвайки цялостната среда по същия начин и чрез различни медии. Посланието на Ахмадия достигна до милиони души. Като такава джалса е страхотно средство за разпространение на ислама и позволяващо на посланието да достигне до такива места, където ние самите не можем да достигнем. Аз се моля Аллах да даде възможност това да даде на добродетелни и дълготрайни резултати и да даде възможност на ахмадите винаги да се възползват от подобни възможности. Сега искам и да призова за апел за молитви, да се обръща внимание на молитвите отново ежедневно и се моля, нека Аллах винаги да ни пази в Неговата милост и благодат. Сега след проповедта ще ръководя една покойна молитва на един починал член, който се казвал имам Мухаммад Белу, наскоро починал. Имамът Мухаммад Белу от Судан, той е приел Ахмадият през 1966, въпреки че не можеше да общува с халафът поради ограничения, затруднения в страната. Той като беше в Судан, той остана твърд в вярата си. Той се изправи пред голяма съпротива в Судан. Те имаха малка джамия, направена от листа и клони, която бе изгорена от противниците. И след това друга подобно направена джамия отново бе опожарена от противниците и ахмадите бяха изгонени. Те се заселили на друго далечно място от това. Отправили се пеша към Нигерия. Те издържаха на големи трудности, въпреки че имаха безценното богатство на вярата. В крайна сметка те стигнаха до имам, от чието разпространение бяха приети Ахмадият и останаха с него 13 години. И този имам видял сън, въз основа на който той посъветва група хора да се върнат в Судан. И имамът бе първият, който се завърнал в Судан през 2010-та. Именно след завръщането им в Нигерия възниква една терористична организация Боко Харам. И Аллах знае с каква жестокост щяха да се сблъскат в Нигерия, ако бяха останали там. И въпреки това тези ахмади продължават да се сблъскват с трудности в Судан. И след това избухва продължаващата война, в която ахмадите също страдат много.
Аз се моля Аллах да издигне положението на починалия и също така да запази здравината на другите Ахмади и да промени техните обстоятелства. Нека Аллах сложи край на безредиците в тяхната страна и се смели над тези хора, позволявайки им да се отнасят справедливо към правата на останалите. И нека Аллах даде възможност на мюсюлманите да отдадат справедливост на своите братски връзки и отношения. И нека Аллах сложи край на безредиците в мюсюлманските държави и да даде на Ахмадите възможността наистина да живеят в мир и сигурност. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر